Уважаеми госпожи и господа, ето ни на крачка само от кулминацията, от върха на четвъртото издание на фестивала на античното наследство Орел на Дунав. Възстановката на голямата битка на народите срещу са проникнали в земите на траките, установили са се на новата земя в добре укрепен Каструм. Няколко обединени племена решават да прекъснат инвазията на римляните. Таки, траки и готи събират своите войни и след кратък оглед около Каструма се оттеглят в близката местност да се съвещават. Какво ще предприемат римските легионери? Какво ще решат вождовете на трите племена? Предстои ни да видим днес, сега и тук. В тази опасна област, в тази ария на военни действия предстоящи, пристигат и таките с своя вик Дачия Либере. Те застават пред укрепените коли на входа на Каструма. Ще решат ли да опитат сами? Повернете в дясната страна в стадиона, ще ви... Между другото, те са били много добри бойци с копие, от близко и от късно разстояние. Техните съюзници... Не бих застанал толкова близо, дори почти да си по стените на Каструма, защото знаете, че много изненади са очаквали нападателите отгоре. Някои от тях обаче успяха да преминат през високите стени и също така и през отбраната на вратата на Каструма. Няколко от варварите попаднаха вътре, няма да храним съмнение относно съдбата им. Не може да бъде предизвиквано до безкрай търпението на римляните. Легионите, част от легионите излязоха навън пред вратата. Траките най-после разбраха, че штурмът е започнал без тях и вижте как преодоляват всички препятствия по пресечения терен, за да се включат в битката. Доста опасно се получи. Римляните не очакваха тази странична атака, бяха открили фланговете си, защото виждаха само пред себе си противник. Сега траките ги нападнаха в фланг и може би това ще предреши съдбата на Каструма. Надявам се, че не, разбира се, защото очакваме битки тук на терена. Кавалерията също се включва към нападението. Знаете колко опасни са били тракийските конници. Ненапразно в историята, описана от Омир, се говори за тракийски коне, които са хранили с живи хора и никой не смел да ги доближи. Нечия отрязана глава изпръхна над щитовете на войните.
Ако върнат някой крак и някоя ръка, спокойно можем да защием Франкенщайн. Изключително масирано става нападението горе. Завиждаме тези, които имат бинокли. Мисля, че римляните ще предпочитат да се приберат зад безопасните стени. На няколко пъти се прегрупираха силите на варварите горе пред римския каструм. Ще се решат ли на още една атака, след като първата беше безуспешна. Ситуацията в полза на римляните. Пристига подкрепление. Които са 11-ти Клавдиев легион и първи италийски легион, заедно с първата киска когорта. Сега пристигат легионите Джемина, легион 14, Джемина Матрия Виктрис и легион 13 Джемина. Една критична точка, в която се срещат легионите от подкреплението и варварите. Не знам защо решиха римляните да приемат боя. Може би тези два легиона няма да успеят да отблъснат варварите и няма да успеят да стигнат на време за помощ. Ако от Каструма не вземат решение, те пък да им се притекат на помощ. Сулици срещу Пиломи, Махари срещу Владиуси. Чие оръжие ще слезе по-силно в тази битка? Оттеглиха се един от друг двата противника, защото предполагам виждат горе първите войни от тракийската когорта, които излязоха да наблюдават и може би сега ще извикат другите легиони на помощ. Битката е много разгорещена и трябва да предупредя всички, които сте твърде наблизо, да се отръпнете. Просто за всеки случай. Виждам движение в гръб на варварите, дали го забелязват и те. Много далеч. Ако не друго, то поне успяха да преминат покрай легиона варварите. Сега те ще се отеглят към местността, която е удобна за тях, удобна и за зрителите. Там най-вероятно ще се разрази голямата битка, която ще предопредели съдбата на тези години за векове наред. Thank you.
Уважаеми госпожи и господа, нека приветстваме смените горди, даки и траки. И да се много видят оръжие да защитят земята си. От едната страна на Римската империя, която се разширява страшна сила и не пожалва никого от пътя си. От другата страна да стоят тези смели войни, които са готови да дадат живота си, кръвта си за своята земя. Те когато се биеха и там, аз бях там и ги видях как се биеха. Виждам, че носят и двойни дете. Но мисля, че им е рано да ликуват. Вижте какво се построява срещу тях. Една блестяща сила, подчинена на една единствена команда. Една бойна машина, която не знаем за щастие или нещастие, а преминала през нашите земи. Ей, Гумиш, ей, я кака, ей, къде? Ей, а, да, видях ми, ай. Срещу тях 4 римски легиона. Възказваме обединението за най-добро. Така виждате жените на готите и даките, които бяха занесли гърнета с разредено вино, сега тичат да ги заредят наново, за да подигнат духа на своите бойци. Първи римляните направиха крачка. Виждате част от техните бойци застанаха по-близо до противника, предизвиквайки го към действие. Готите нападат. Да, снабдили на даките са отстрани. И тук нещата станаха тежки. Веднага римляните се притичат на помощ, защото и в гръб на римляните минаха бойци от обединените племена. Стърчуваните на траките срещу римските щитове. Така се опитват да се направят страките между титулите на римляните, за да могат да минат техните отровни махари между тях. Тежко се оформя положението за римляните, защото едновременно ги нападнаха всички. И даки, и траки, и готи. Ще може ли добре смазаната военна машина да се съвземе след този удар, за тази масирана атака? Умря! Бяхте и тракийците, които зад гърба на войните си изпращат своите пърси стрели срещу римляните. Оттеглиха се обединените племена. Оттегли
нека се дадоха отдих на римляните. Може би трябваше да, да продължат атаката си, докато ги оградят, докато се обърнат и отгърбаем, но не. Ето сега отново са стегнати редиците на римляните, легионите се подредиха. Виждате един самоубийствен... Не мога да го нарекате, по-скоро самоубийствено нападение. Да. Един год. Разбира се, той падна на полето. Но ако имаме един год за тази битка, подвига му ще бъде възкрадва в песни и дълго време всички ще го хвалят. Той се върви от тялото на своя съплеменик, за да отдадат почести на героя. Оставите ги римляни да го направят. Готи и Таки се втурват отново срещу железните редици на римляните. Летят копия. Мале, момеле е там. Два мъжица си най-мъжица. Вижте как се отварят само за момент щитовете на римляните, след пропуснато стрията на бан. Сега Костенурка построи първи тенис на легион срещу нападението на траките. Не мислете, че е безопасно това хвърляне върху щитовете. В пролуките между тях просто излита до стрията на пилумите и гладиусите. И поразява този, който е върху щитовете. Он живява нещо, живява там. Бри! Виждаме един тракийски ван, който с трофейния щит от първа тракийска кохорта се втурва срещу римляните. Котите водят много ужесточен бой с 14-ти Джемини легион. Успяха да ги отпуснат на предишните им позиции и да се оттеглят почти без да дават жертви. Първи италийски регион и тракийски кохорта все още не могат да се отърват от устното нападение на траките. Добър момент, ако забелязвате точно се отръпваме за поредното за нападение траките и като че ни италийски легион и италийски кохорта ги завариха съвсем неподготвени. Виждате колко жертви паднаха на, на полето на боя след това устрепно нападение. От същия начин и таките и котите отстъпиха пред устрема на римляните. Ще успеят ли Гурнея, оставяйте от силите си да реорганизират обединените племена. За вието на нападащите римляни защото знамето на първи италийски регион, но той беше неуспешен. Само конница на траките това да се откъсне, но те ще се завърнат вкъщи, за да занесат една много лоша, много лоша вест. И виждате какво се случва на бойното поле, след като вече много от войните са изпуснали последния си дъх, пристигат богините на съдбата, парките. Тези, които ще отрежат нишката на живота на войните, които днес имаха лош късмет на живота на войните, които днес паднаха от оръжието на врага. Виж колко умрели има. Парките, или наричани гърците войните, тяхното име може да бъде на български казано и неумолимите. Никой, никой, никой не е успял да измоли от тях нито миг продължение на живота, нито милиметър от нишката на нашето съществуване.
които са отишли да дадат последно докосване до своите войни, бягат изплашени от неумолимите. Моля всички, които ме чуват, всички, които присъстват тук, да кажем заедно три пъти Аве за тези прекрасни реенактори. Хайде, Аве, Аве, Аве. Три, четири. Аве, Аве, Аве! Благодаря ви. Супер са, браво, браво. Римляните просто... Сега бъде сам за работите на тактите. Терна, значи това е терна. Готите от Кудешо. Yes! Yes! Yes!